Столичната полиция на крак заради матч от евроквалификациите между България и Англия. Униформените ще следят за употреба на алкохол, наркотични вещества и забранени предмети при влизане на националния стадион Васил Левски. Денят на футболния сблъсък пък започна с трагичен инцидент, в който по непотвърдена информация е загинал футболен запалянко на гостуващия отбор. Повече за мерките за сигурност обаче ще научим сега от колегата Запрян Запрянов, който проследи брифинга на столичната полиция, който приключи току-що. Запряне, добър вечер! Здравейте! Намираме се пред националния стадион Васил Левски, където преди броени секунди приключи брифингът от страна на СДВР във връзка с мерките, които са предприети около евроквалификацията тази вечер между България и Англия. Очаква се около 3400 англичани да изпълнят един от секторите на стадиона. Стана ясно, че в рамките на изминалите 24 часа вече са били получени няколко сигнала за нарушаването на обществения ред, свързани с британците, които по-настоящем се намират на територията на София. Най-неприятният случай е свързан именно с смъртта на един от англичаните. Един от тях, всъщност човекът, който е починал, се спекулира, че е употребил наркотични вещества. Той е бил приет в Пирогов, след което обаче, след като е буйствал, е бил извикан на полиция, е бил качен в патрулката. Там обаче е припаднал, след което отново е бил върнат в болничното заведение. На път обаче към заведението той намира смъртта си. Повече за мерките, все пак, които СДВР е подготвила в връзка с днешния матч. Те са стандартни. До стадиона няма да бъдат допускани лица, които са употребили алкохол или наркотични вещества, както, разбира се, запалянковци с палки, боксове, бутилки, включително парфюми и чадъри. Повече за мерките, които СДВР са предприели, вижте в репортажа. Хиляди англичани заляха столицата ни ден преди срещата между двата национални тима от евроквалификациите. Голяма част от запалянковците пристигнаха директно от чешката столица Прага, където над 6000 британци бяха окрутени с сълзотворен газ, палки и арести, след като създадоха главоболия на местната полиция. Англичаните влязоха в физически сблъсък с униформените в Прага часове преди двубоя, а в резултат 14 души бяха задържани. Няма да имаме проблеми. Ние, англичаните, обичаме да изпием по едно питие, да веем флаговете си и да пеем песни. Така че единственият проблем би бил, ако някой просто си търси причина да направи проблем от това. Но вярвам, че няма да има такива ситуации. Чух за инцидентите, в които са участвали и англичани, но нищо не съм видял. Поне за сега всичко е много хубаво. Харесва ми тук. Два инцидента възникнаха и през изминалата нощ с участието на фенове на английския национален отбор. За да възпрепятстват сблъсъци между феновете или безредици по столичните улици, от полицията предприеха редица мерки. Този път обаче по трибуните на стадион Васил Левски допълнителни наблюдатели ще следят зорко за прояви на расизъм. 5000 места на трибуните ще останат празни заради предишни прояви на расизъм, но ако стане проблем, реферът може да сложи край на футболната среща. И все пак, идвам в България често и никога не съм ставал свидетел на расистски прояви. Откакто сме в София, не сме ставали свидетели на прояви на расизъм, но знаем за много такива ситуации във Висшата лига. Надяваме се тази вечер да няма подобни ситуации. А ще си прекараме добре и Англия ще победи. Униформените съветват феновете и на двата отбора да вземат местата си на стадион Васил Левски по-рано. Достъпът към трибуните ще е отворен още в 20 часа. Матчът от квалификациите за Европейското първенство през 2020 година започва в 21 часа и 45 минути. Евроквалификацията между България и Англия е с начален час 21 часа и 45 минути. Всички зрители могат да влизат в стадиона, след като вратите отворят точно в 20 часа. Повече информация за мерките, които са предприети от СДВР, пък можете да научите в следващата емисия новини на Канал 3. Запрян Запрянов, благодарим ти за тази информация. А вие останете с нас до края, за да видите още.